остават незабелязани. Нека видим дали си струва. Днес ще ви покажа този страхотен Dodge Challenger 2016 година, 3.6 V6, 305 конски сили, автоматик, който е в едно много добро състояние и ще ви кажа реално плюсове и минуси, без излишни приказки. За кого реално е тази кола? Истината е, че Challenger не е за всеки. Тя е за хора, които търсят визия, емоция, присъствие. Ако искаш икономия и практичност, то определено не е за теб. Но ако търсиш нещо, което да ти доставя удоволствие, то определено Challenger е твоята кола. Challenger определено е най-агресивният в своя клас и запазва максимално чертите на своите предци. Както виждате, тя е широка, масивна, в същото време и спортна, но имаме типичните черти на един мъсъл кар, като погледнем фаровете и решетката. Това определено са едни класически линии, които са запазени до ден днешен. Както и тези линии, които изключително много наподобяват визията на старите Challenger от 70-те. Така че определено Challenger са се постарали да запазят тази визия и да я пресъздадат в нещо доста по-модерно. Нека видим интериора. Интериора е спортен, удобен, всичко е под ръка, седалките се държат добре. Позицията на шофиране е ниска и видимостта не е от най-добрите, но пък в същото време това е един спортен автомобил. Това е кола, която се чувстваш различно още от сядането в нея. Сега за усещането от шофирането. Истината е, че макар и с малкият двигател 305 конски сили V6, колата се усеща доста пъргава. В същото време автоматика превключва, бих казал, перфектно, а возията е може би една от най-меките в своя клас. Така че може би това е перфектният баланс между ежедневна кола и уикенд играчка. И да поговорим за плюсовете и минусите. Плюсовете са визията, звука, надежният атмосферен двигател и ниската цена за това, което получаваш. Минусите са, че е доста широка и трудна за паркиране в градски условия и, нека бъдем честни, не е от най-практичните коли. Нека поговорим за цената. Подобен тип автомобили на нашия пазар вървят около 20 000 евро. Този конкретен екземпляр е на цена от 15 000 евро и смея да твърда, че е една от доста добрите цени. Общо взето, ако търсиш визия, характер и емоция, това е твоята кола, а линк за обявата ще намериш малко по-долу в описанието. Целта на клипа обаче не е продажбата, ами по-скоро да ви запозная с Dodge Challenger 2016 година.